Имаше всичко, което парите можеха да купят, но отвътре беше празен. Реши да се облече като бездомник, за да намери истинска любов. Докато една бедна чистачка не спря на тротоара и не направи нещо, което никоя богата жена никога не беше правила за него. Това, което се случи след това, шокира всички. Леонардо стоеше пред огледалото в огромния си гардероб, гледайки десетките скъпи костюми, висящи като войници в редица. Имаше всичко, за което всеки можеше да мечтае, но отвътре се чувстваше като пустиня. Жени се появяваха в живота му всеки ден, винаги заинтересовани от кредитната му карта, никога от сърцето му. Трябва да разбера дали съществува истинска любов на този свят, промърмори той сам на себе си, прокарвайки ръка през косата си. Решението, което взе в този момент, изглеждаше лудост, но беше единственият начин да се увери. Щеше да се преструва на друг човек. Щеше да живее като някой, който няма нищо, за да види дали някой ще го обича заради това, което наистина е. Слязал в мазето на имението и взел стари дрехи, които използвал за градинарство. Изцапал всичко с пръст, скъсал някои парчета, разрушил косата си. Когато отново се погледнал в огледалото, дори той самият не се разпознал. Изглеждал като всеки обикновен човек, борещ се за оцеляване. Изборът на място не беше случайен. Пред бизнес сградата, където работеше неговата компания, всеки ден минаваха стотици хора. Ако щеше да тества човечността, то нека бъде на мястото, където най-много хора преминаваха. Леонардо седнал на тротоара, облегнат на стената и поставил стара шапка пред себе си, сякаш молял за помощ. Първите часове били опустошителни. Хората минавали покрай него, сякаш бил невидим. Някои го гледали с отвращение, други напълно отбягвали погледа му. Един мъж с костюм дори направил злобни коментари за хора, които не искат да работят. Леонардо изпитал дълбока тъга, не заради себе си, а заради това, че открил как светът се отнася към тези, които имат нужда от помощ. Слънцето ставало все по-силно, когато видял жена да тича по тротоара. Тя явно закъснявала, носела обикновена чанта и гледала часовника на китката си. Минала право покрай него, но няколко крачки по-късно спряла. Леонардо видял как тя се обърнала и тръгнала към него. «Извинете, видях ви тук» и казала тя малко задъхано. «Добре ли сте? Имате ли нужда от нещо?» Леонардо вдигнал очи и се сблъскал с най-искреното лице, което някога бил виждал. Нямало фалшиво съжаление там, нито превъзходство. Имало истинска загриженост, сякаш тя наистина се интересувала от напълно непознат. Аз имам проблеми, отговорил той, опитвайки се да направи гласа си да звучи по-слаб. Нямам къде да остана. Жената отворила чантата си без колебание, извадила няколко измачкани банкноти и му ги предложила. Не е много, но трябва да ви стигне да си купите нещо за ядене. Има една пекарна на ъгъла, която продава много евтин хляб. Леонардо останал да гледа парите в ръката й. Знаел, че тези банкноти вероятно представлявали нейния обяд, може би дори билета и за връщане до вкъщи. Жестът бил толкова прост и същевременно толкова силен, че той почувствал, че очите му се насълзяват. «Благодаря», казал той, вземайки парите. «Не трябваше. Всеки има нужда от помощ понякога». Тя го прекъснала с усмивка. «Казвам се Летиция. А вие?» «Леонардо». Той отговорил автоматично, без да мисли да си измисля фалшиво име. «Леонардо, аз работя тук в тази сграда, минавам от тук всеки ден. Ако имате нужда от нещо друго, потърсете ме. Добре ли е? Нямам много, но винаги може да се подели». Летиция погледна отново часовника си и направи гримаса. «Ох, много закъснявам, но беше хубаво да се запознаем, Леонардо. Пазете се, нали?» Тя изтичала към входа на сградата, а Леонардо останал там, държейки банкнотите и опитвайки се да осмисли случилото се. През последните часове десетки добре облечени хора с пари в джобовете си бяха минали покрай него, без дори да го погледнат. Летиция, която явно нямаше много, спря, предложи помощ и дори се загрижи искрено. Леонардо прибра парите в джоба си, но не стойността имаше значение, а това, което представляваше този жест. За първи път от години някой беше показал истинска доброта, без да очаква нищо в замяна, без да знае кой е той, колко има в банката, какви коли кара. Той остана на тротуара, мислейки за Летиция, за начина, по който говореше, просто и директно, как предлагаше помощ, без да задава натрапчиви въпроси или да съди,
Как обеща да минава оттам всеки ден, ако той има нужда от още нещо. Това не беше нормално в света, в който живееше. Часовете минаваха бавно, но някои хора даваха монети, винаги ги хвърляха отдалече, сякаш той беше заразен. Но никой не спря да поговори, да го попита за името му, да се отнесе с него, като с човешко същество. Само Летиция беше направила това. Когато движението започна да намалява, Леонардо се изправи и отиде до пекарната, която тя му беше посочила. Купи си хляб с парите й, повече заради символиката, отколкото от глад. Докато ядеше, мислеше колко разкриващо беше това преживяване. Върна се вкъщи в края на деня с кипящ ум. Икономката попита къде е бил, странна му беше появата, но Леонардо отклони въпроса. Качи се в стаята си и остана да гледа през прозореца, мислейки за Летиция. Тя каза, че минава оттам всеки ден. Каза, че ако той има нужда от помощ, просто да я потърси. Имаше искреност в гласа й, която Леонардо никога преди не беше чувал. Той реши, че ще се върне на следващия ден. Трябваше да опознае по-добре тази жена, която беше спряла в бързината на живота, за да помогне на непознат. Докато събличаше мръсните си дрехи, Леонардо се усмихна за първи път от много време. Може би съществуваше истинска доброта на света и може би току-що я беше намерил. Леонардо пристигна на тротоара много рано, облечен със същите мръсни дрехи от предния ден. Умът му беше неспокоен, откакто се събуди, мислейки за срещата си с Летиция. Седна на същото място и чакаше, наблюдавайки движението на хората, които започваха да пристигат за пореден работен ден. Когато видя Летиция да се приближава, усети сърцето си да ускорява. Днес тя идваше побавно, без отчаяната бързина отпреди. При вида на Леонардо лицето й се озари с искрена усмивка, която той никога преди не беше виждал да е насочена към него. «Леонардо, още ли сте тук?» каза тя, спирайки пред него. «Успяхте ли да се храните вчера?» «Да, успях. Благодаря за помощта ви». Той отговори, трогнат от загрижеността й. «Купих си хляб от онази пекарна, която посочихте». Летиция клекна до него, без да се притеснява, че ще си изцапа панталона. «Вижте, мислех си за вашето положение. Опитвали ли сте да си намерите работа? Знам някои места, които винаги имат нужда от хора». Леонардо остана безмълвен. Ето я жена, която едва го познаваше, предлагаща конкретна помощ за промяна на живота му. Сложно е. Нямам постоянен адрес. Документите ми са малко объркани. «Документите ще оправим», каза тя с решителност. «Важното е да искате да се промените и доколкото виждам, не приличате на човек, който се е отказал от живота». Разговорът беше прекъснат, когато Летиция погледна часовника си. «Ох, трябва да влизам, иначе Гжа Каменова ще ми се ядоса. Но чуйте, до кога ще сте тук през целия ден?» «Да», излъга Леонардо. «Тогава ще ви намеря на излизане от работа. Можем ли да поговорим по-добре? Ще ви помогна да измислим план». Летиция вече се изправяше, когато се поколеба. Отвори отново чантата си и извади сандвич, увит във фолио. «Направих 2 сандвича днес. Един е за вас». Леонардо взе сандвича с треперещи ръце. Не само храната го вълнуваше, а грижата. Някой беше помислил за него. Беше направил нещо специално, знаейки, че той ще бъде там. «Летиция, защо правите това?» попита той с прегракнал глас. Тя спря и го погледна право в очите. «Защото всички ние понякога имаме нужда от някого. И защото ми изглеждате като добър човек, който просто преминава през труден период». Леонардо я гледаше как влиза в сградата, остана да държи сандвича, изпитвайки емоция, която не можеше да назове. За първи път от години някой беше видял доброта в него, без да знае банковата му сметка. Часовете минаваха бавно. Леонардо едва докосна сандвича, пазейки го като съкровище. Наблюдаваше минаващите хора и се чудеше колко от тях биха били способни на това, което правеше Летиция. Отговорът го плашеше. Когато движението започна да намалява в края на работния ден, Леонардо видя Летиция да излиза през главния вход. Тя се огледа, търсейки го, и дойде, вървейки със същата тази топла усмивка. «Ядохте ли?» Беше първото нещо, което попита. «Да, ядох. Беше вкусно. Колко хубаво. Хайде, да отидем в малката градинка, да поговорим по-добре». Те тръгнаха към близка малка градинка. Летиция седна на една пейка и му направи знак да седне до нея. Леонардо се поколеба, осъзнавайки мръсните си дрехи, но тя настоя.
Разкажете ми как се озовахте в тази ситуация, каза Летиция, обръщайки се към него. Леонардо беше подготвил история през деня. Работех в една не много специална фирма. Когато майка ми се разболя, похарчих всичките си спестявания за лечение. В крайна сметка се задлъжних. Изгубих апартамента, който наемах. Не беше напълно лъжа. Леонардо наистина беше загубил майка си преди няколко години и болката от онези моменти все още беше реална. Ох, съжалявам много, каза Летиция, докосвайки леко ръката му. Сигурно е било много трудно да виждате майка си в нужда и да не можете да направите танте. Повече, искреността в гласа. И почти го накара да признае всичко в този момент. Беше. А вие? Разкажете ми и за вашия живот. Летиция въздъхна дълбоко. Също не е лесно. Работя като чистачка в онази сграда. Правя някои допълнителни почиствания през уикендите. Имам майка, която се нуждае от специални грижи и малко дете. А бащата на детето? Попита Леонардо, без да се замисли. Изчезна, когато разбра за бременността, каза тя без горчивина. Но всичко е наред. Аз и синът ми се справяме. Леонардо почувства стягане в гърдите. Как успявате да бъдете толкова позитивна, с толкова много неща за справяне? Защото оплакването нищо не променя, отговори Летиция с простота. И винаги има някой, който преминава през по-лоши неща. Вижте вас, например. Поне аз имам покрив над главата си. Легло за спане. Нейната щедрост беше завладяваща. Ето я жена, изправена пред реални трудности и все пак загрижена да помогне на някой, който е в по-лошо положение. Летиция, мога ли да ви попитам нещо? Каза Леонардо. Защо спряхте да ми помогнете? Повечето хора дори не поглеждат. Тя замълча за няколко секунди, гледайки към дърветата в градинката. Баба ми винаги казваше, че никога не знаем кога можем да получим преоблечен ангел. И дори да не е, всеки заслужава да бъде третиран с достойнство. Леонардо почувства, че очите му се насълзяват. Вие сте много специален човек. Не съм специална. Просто правя това, което смятам за правилно. Те продължиха да разговарят, докато се стъмни. Летиция разказа за мечтите, които е трябвало да изостави, за да се грижи за семейството си. Била е учила за медицинска сестра, но е трябвало да спре по средата на курса, когато майка й се разболяла. Понякога си представям какво би било, ако нещата бяха различни, каза тя, гледайки към небето. Но няма смисъл да живееш със самия Ку, нали? Животът е такъв, какъвто е. Леонардо беше очарован от силата й. Още ли мислите да се върнете да учите? Кой знае един ден, усмихна се тя тъжно. Когато синът ми порасне, когато майка ми не се нуждае толкова от мен, но това са мечти за много далеч. Мечтите никога не са твърде далеч, каза Леонардо. И за първи път говореше от сърце. Летиция го погледна с любопитство. Говорите като някой, който разбира от това. Леонардо осъзна, че е казал твърде много. Просто мисля, че никога не трябва да се отказваме от мечтите си. А вие имате ли мечти? Въпросът хвана Леонардо неподготвен. За какво наистина мечтаеше? Мечтая да намеря истински хора като вас. Летиция леко се изчерви. Много сте любезен. Искрен съм. Тя погледна часовника си и стана. Трябва да отида да взема сина си от съседката. Той остава при нея, когато работя. Разбира се, не искам да ви преча. Не пречите, каза Летиция твърдо. Хареса ми да разговарям с вас. Утре ще ви донеса още няколко съвета за работа. Добре ли е? Леонардо също стана. Летиция, много ви благодаря за всичко, че се отнасяте с мен като с човек. Вие сте човек, отговори тя. Сякаш това беше очевидно. И всичко ще бъде наред, ще видите. Тя се сбогува с махване и започна да върви. Леонардо остана неподвижен, гледайки я как се отдалечава със сърце, изпълнено с противоречиви емоции. Върна се вкъщи тази нощ напълно преобразен. Разговорът с Летиция беше разтърсил дълбоки структури на душата му. За първи път беше срещнал някой, който не искаше нищо от него, освен неговото щастие, но също така изпитваше ужасна тежест от лъжата. Летиция предлагаше истинска помощ на някого, който не се нуждаеше. Жертваше време и енергия за една измама. Леонардо се погледна в огледалото на луксозната баня и не успя да разпознае кой се превръща. Разговорите с Летиция събуждаха части от него, които смяташе, че са умрели отдавна. Той реши, че ще продължи експеримента още няколко дни. Трябваше да разбере по-добре тази необикновена жена, която беше пресякла пътя му.
Трябваше също да разбере какво се случва с собственото си сърце. Заспа тази нощ, мислейки за усмивката й, за нежния начин, по който докосна ръката му, за истинската загриженост в очите й. За първи път от години едва дочакваше следващия ден. Леонардо се прибра вкъщи и веднага се качи в стаята си, избягвайки Марина, икономката си, която го чакаше в хола с тревожно изражение. Не беше готов да обяснява къде е прекарал деня, облечен като бездомник. Затвори вратата на стаята и се хвърли на огромното легло, но умът му беше далеч от целия този лукс. Лежеше, гледайки тавана, мислейки за разговора с Летиция. Начинът, по който говореше за изоставените си мечти, за грижата за болната си майка, за отглеждането на сина си сама. Всяка нейна дума кънтеше в главата му като удар в съвестта. Взе телефона си и по импулс написа името й в социалните мрежи. Намери простия й профил с няколко снимки, една от които усмихната с малко момченце в скута си, друга, помагайки на възрастна жена в инвалидна количка. Нямаше селфита от скъпи ресторанти, пътувания до екзотични дестинации или каквато и да е показност, само реални моменти от реален живот. Леонардо превърташе снимките, усещайки буца в гърлото си. На една от тях Летиция беше на абсолвентски бал, облечена в бяла медицинска престилка до половината. Надписът гласеше: „Един ден ще се върна, за да довърша тази мечта“. Имаше само 3 харесвания и коментар от майка й. „Гордея се с теб, дъще“. Тази картина го унищожи отвътре. Летиция беше спряла да учи, за да се грижи за семейството си, отказвайки се от собственото си бъдеще, за да осигури благополучието на тези, които обичаше. А ето го и него, преструващ се на нуждаещ се пред жена, която познаваше лишенията от първа ръка. Телефонът звънна, прекъсвайки мислите му. Беше Родриго, неговият съдружник и най-добър приятел. „Леонардо, човече, къде беше днес? Опитах се да ти звъня няколко пъти. Разрешавах някои лични неща“, отговори Леонардо неясно. „Какви неща? Странен си, а дни. Марина каза, че си се прибрал с мръсни дрехи вчера“. Леонардо въздъхна. Родриго го познаваше от много години, от времето на университета, когато двамата изградиха компанията от нулата. Ако някой можеше да разбере неговата екзистенциална криза, това беше той. „Родриго, мога ли да ти задам един въпрос? Мислиш ли, че хората ни търсят заради това, което сме, или заради това, което имаме?“ „Човече, какъв е този въпрос?“ „Разбира се, заради това, което имаме. Живеем в капиталистически свят, не в приказка“. Прекият отговор на Родриго потвърди най-лошите страхове на Леонардо. „А ако нямахме нищо, мислиш ли, че някой щеше да се интересува от нас?“ „Леонардо, добре ли си? Говориш като човек, който ще изпадне в криза на средната възраст“. „Може би е точно това“, промърмори Леонардо, затвори телефона и отново погледна снимките на Летиция. Във всички тях, дори и в най-обикновените, тя излъчваше истинско щастие, което той никога не беше изпитвал, дори и притежавайки всичко, което парите можеха да купят. Междувременно, от другата страна на града, Летиция се прибираше у дома, носейки пазарски чанти и лекарства. Живееше в малък апартамент на втория етаж в стара сграда, но тя го поддържаше безупречно чист и подреден. „Мамо, пристигнах“, обяви тя, влизайки през вратата. „Здравей, дъще“, отговори Гжа Изабел от инвалидната количка, където гледаше телевизия с Педрин, сина на Летиция, който си играеше на пода до нея. „Мамо“, извика момчето, тичащо да прегърне Летиция. „Здравейте, любов моя, как мина денят ви с баба? Направихме рисунка. Вижте“. Педрин показа лист, пълен с цветни драскулки. „Колко хубаво! Ще го залепя на хладилника“. Летиция целуна майка си по челото и забеляза, че тя е побледа от обикновено. „Мамо, как са болките днес?“ „Ах, дъще, по същия начин, но не се тревожи за мен“. Летиция знаеше, че майка й винаги минимизира страданието си, за да не я тревожи повече. Лечението ставаше все по-скъпо, а лекарствата струваха цяло състояние всеки месец. Но тя никога нямаше да позволи на майка си да разбере за финансовите трудности. Докато приготвяше вечерята, Летиция разказа на майка си за Леонардо. „Мамо, днес срещнах едно момче, което преминава през трудности. Живее на улицата“. Гжа Изабел повдигна вежди. „И ти вече искаш да помогнеш, нали, Летиция? Дъще, сърцето ти е много добро, но понякога прекалено много се тревожиш за другите. Мамо, представи си,
ако Педрин беше в такава ситуация. Аз щях да искам някой да му помогне. Знам дъще. Но ти вече имаш толкова много неща, за които да се тревожиш. За мен, за Педрин, за работата. Точно за това разбирам през какво преминава той, отговори Летиция, бъркайки Боба на огъня. Когато си на дъното на кладенеца, всяка подадена ръка прави разлика. Гежа Изабел наблюдаваше дъщеря си как готви и почувства, как сърцето й се свива. Знаеше колко жертви Летиция правеше всеки ден. Виждаше как се отказва от собствените си нужди, за да осигури благополучието на семейството. Летиция, никога не си ми казвала, но аз знам, че си спряла да си купуваш неща за себе си, за да плащаш лекарствата ми. Летиция спря да бърка Боба. Мамо, не казвай това. Истина е. Сандалите ти са пробити от месеци. Не си купила нови дрехи нито за теб, нито за Педрин, и въпреки това мислиш да помогнеш на непознат. Сълзи започнаха да се стичат по лицето на Летиция. Мамо, правя това, защото ви обичам. А за Леонардо е различно. Когато го погледнах в очите, видях тъга, която надхвърля липсата на пари. Видях някой, който е загубил надежда. И искаш да му върнеш надеждата? Искам да опитам. Знам колко е ужасно да се чувстваш сам на света. Гежа Изабел протегна ръка към дъщеря си. Ти си най-щедрият човек, когото познавам. Летиция. Баща ти би се гордял. Летиция хвана ръката на майка си и заплака тихо. Споменаването на баща и винаги я разчувстваше. Той си беше отишъл, когато Педрин беше бебе, жертва на трудова злополука. От тогава тя беше стълбът на семейството. Тази нощ, след като сложи Педрин да спи и помогна на майка си с лекарствата, Летиция седна в малката кухня, за да организира сметките за месеца. Числата на калкулатора никога не се връзваха. Винаги липсваха пари за нещо. Погледна към хладилника, където беше залепила рисунката на сина си, и си помисли за Леонардо. Реши, че на следващия ден ще му занесе допълнителна порция храна. Не струваше нищо да приготви храна за още един човек. И може би този жест щеше да направи разлика в живота му. Леонардо, от своя страна, беше в луксозния си домашен кабинет, работеше на компютъра. Беше проучил повече за Летиция и открил неща, които го оставиха още повпечатлен и същевременно виновен. Открил стари записи от времето, когато е учила за медицинска сестра, отлични оценки, похвали от преподаватели, участие в доброволчески проекти в университетската болница. Летиция не беше просто добър човек. Тя беше блестяща и беше изоставила всичко, за да се грижи за семейството си. Открил също, че тя работи на 3 различни места, за да свързва двата края. Освен почистването в бизнес сградата, тя правила почистване в клиника през уикендите и дори поемала допълнителни задачи, когато можела. Вината, която Леонардо изпитваше, беше опустошителна. Ето я жена, бореща се срещу всички незгоди, жертваща собствените си мечти за семейството си и все пак намираща време и енергия да помогне на непознат на улицата. А той я лъжеше, играеше си с чувствата й, но в същото време никога не се беше чувствал толкова жив. Разговорите с Летиция събуждаха в него емоции, които от години бяха заспали. Начинът, по който го гледаше, как искрено се интересуваше, как предлагаше помощ, без да очаква нищо в замяна. Леонардо стана и отиде до панорамния прозорец на апартамента, който предлагаше изглед към целия град. Всички тези светлини представляваха животи, истории, хора, борещи се за оцеляване. И някъде долу беше Летиция, вероятно също будна, тревожеща се за сметките или за здравето на майка си. Той взе решение. Щеше да продължи с прикритието още няколко дни, но не от любопитство или социален експеримент. Щеше да продължи, защото искаше да опознае по-добре тази необикновена жена. Искаше да разбере откъде идва толкова много сила, толкова много доброта, толкова много способност за любов. И може би, в дълбините на душата си, започваше да се влюбва за първи път в живота си. Зората настъпи, а Леонардо все още беше буден, планирайки как би могъл да помогне на Летиция, без да разкрива самоличността си. Искаше да направи нещо за майка й, за скъпите лекарства, за образованието на сина й, но знаеше, че тя никога няма да приеме помощ от непознат. Трябваше да бъде креативен, трябваше да намери начин да подобри живота й, без да събуди подозрения, защото едно нещо беше открил през тези дни. Летиция не беше просто най-добросърдечната жена, която някога беше познавал, тя беше и най-достойният човек.
И той беше готов да направи всичко, за да заслужи нейната любов. Леонардо пристигна на тротуара по-рано от обикновено, нетърпелив за срещата с Летиция. Беше прекарал цяла нощ, мислейки за нея, за разговора, който бяха провели, за силата, която тя демонстрираше, въпреки че се изправяше пред толкова много трудности. Когато я видя да се приближава, носейки термочанта освен обичайната си чанта, усети сърцето си да ускорява. «Добро утро, Леонардо», каза тя с тази усмивка, която озаряваше всяка обстановка. «Как прекарахте нощта?» «Добре, благодаря». «Ами аз?» Натоварено, както винаги, отговори Летиция, сядайки до него на тротоара, но ви донесох изненада. Тя отвори термочантата и извади още топъл контейнер. Направих обяд. Домашна храна, приготвена с любов. Леонардо взе контейнера, усещайки как ръцете му треперят. Не само храната го вълнуваше, а знанието, че някой се е събудил порано, мислил е за него, е направил това специално за него. Летиция не трябваше. Разбира се, че трябваше, тя го прекъсна. Уличната храна не е хранителна. Трябва да се храните правилно, ако искате да имате сили да си търсите работа. Леонардо отвори контейнера и видя ориз, боб, накъсано пилешко и цветни зеленчуци. Всичко подредено внимателно, сякаш е за някой специален. И в този момент той се почувства наистина специален за първи път от много време. «Как успяхте да намерите време за това?» попита той, знаейки, че тя работи на няколко места. Събудих се малко порано. Не беше нищо особено, но Леонардо знаеше, че е много повече от това. Знаеше, че тази жена е пожертвала ценни часове сън. Беше използвала съставки, които струваха пари, които тя нямаше в излишък. Всичко, за да се погрижи за непознат. «Летиция, мога ли да ви попитам нещо? Защо правите толкова много за мен? Едва ме познавате». Тя замълча за няколко секунди, гледайки движението по улицата. «Знаете ли, Леонардо, има нещо, което никога не съм казвала на никого. Когато баща ми почина, аз и майка ми преминахме през много труден период. Стигнахме до там, че няколко дни нямахме какво да ядем. Сълзи започнаха да се стичат по лицето на Летиция. Една непозната жена се приближи до мен. Не каза нищо, просто седна до мен и остана там. След това ми даде плик с пари и каза: «Дъще, понякога трябва да бъдем ангел в нечий живот». Леонардо беше дълбоко развълнуван. «И никога повече не я видяхте?» «Никога. Но тази постъпка промени живота ми, даде ми сили да продължа да се боря. От тогава, когато мога, се опитвам да бъда такъв ангел за някого». Откровението удари Леонардо като юмрук в стомаха. Летиция не му помагаше от съжаление или благотворителност. Тя връщаше жест на доброта, който беше получила в момент на отчаяние. «Вие сте невероятен човек», каза той с прегракнал глас. «Не съм. Просто правя това, което всеки човек трябва да прави». В този момент Леонардо видя мъж да се приближава по тротуара и кръвта му замръзна. Беше Марсел Ферев, бизнесмен, който посещаваше същите социални кръгове като него. Ако Марсел го разпознаеше, цялата измама щеше да бъде разкрита. Леонардо бързо наведе глава, дърпайки шапката си над очите. «Летиция, онзи мъж там, какво му е?» попита тя. Гледайки в посоката, която Леонардо посочи, Марсел вървеше право към тях, говорейки по мобилния си телефон. Докато се приближаваше, Леонардо осъзна, че ще бъде невъзможно да остане незабелязан. Леонардо Мендес», каза Марсел, спирайки пред тях с израз на пълна изненада. Леонардо бавно вдигна очи, опитвайки се да измисли бързо извинение. Летиция гледаше между двамата, объркана от ситуацията. «Човече, какво правиш тук по този начин?» Марсел продължи да анализира мръсните дрехи на Леонардо. «Това някакъв социален проект на вашата компания ли е?» «Нещо такова е». Леонардо заекна, отчаян Марсел да не казва нищо повече компрометиращо. «Колко хубаво! Винаги съм възхищавал на тази ваша филантропична страна. Колко време ще продължи този експеримент?» Леонардо видя Летиция да се намръщва, явно объркана от разговора. Трябваше да действа бързо, преди тя да започне да задава въпроси. «Марсел, всъщност аз тъкмо. Извинете, че прекъсвам», намеси се Летиция, изправяйки се от тротуара. «Вие познавате ли се?» Марсел погледна Летиция, сякаш я виждаше за първи път. Не се познаваме. Аз съм Марсел Ферев, предприемач в недвижими имоти. А вие сте Летиция? Аз работя тук в сградата. Ах, колко хубаво.
А как се запознахте с Леонардо? Въпросът остави Летиция още пообъркана. Познах го тук на тротуара. Той преминава през трудности. Марсел се разсмя на глас. Трудности? Летиция, знаете ли кой е този човек? Леонардо почувства как светът му се срива. Марсел, моля те. Това е Леонардо Мендес, собственик на Мендес и съдружници. Една от най-големите финансови консултантски компании в страната. Човекът има повече пари от банка. Последвалата тишина беше оглушителна. Летиция погледна Леонардо с изражение, което смесваше шок, объркване и нещо, което приличаше на дълбоко разочарование. Как така? Прошепна тя. Марсел осъзна, че е казал твърде много. Опа, мисля, че се намесих където не трябва. Леонардо, ще се чуем по-късно, добре? Той си тръгна бързо, оставяйки Леонардо и Летиция сами в неудобна ситуация. Летиция продължаваше да го гледа, очаквайки обяснение, което той не знаеше как да даде. Летиция, мога да обясня. Какво да обясните? Каза тя. Гласът ти излезе по-твърд от обикновено. Че ме лъгахте от първия ден, че ме направихте на идиот. Не беше така. Как беше тогава? Летиция беше видимо разстроена. Вие сте богат и стояхте тук, преструвайки се на беден. За какво? За да се забавлявате с наивната жена, която ви повярва? Сълзи започнаха да се стичат по лицето й. Аз отделих храна от устата на сина си, за да ви я донеса. Събудих се порано, за да ви приготвя обяд. Тревожих се за вас. Всяка дума на Летиция беше като нож в сърцето на Леонардо. Да види болката в очите й, да знае, че е причинил това разочарование, беше по-лошо от всяко наказание. Летиция, моля ви, позволете ми да обясня. Какво да обясня? Че съм толкова жалка, че ви се стори забавно да си играете с мен. Никога не съм мислил, че сте жалка, напротив. Тогава какво направихте? Съжалихте ли ме? Намерихте ли наивността ми за сладка? Влюбих се във вас. Думите излязоха от устата на Леонардо, преди дори да осъзнае. Летиция спря да плаче и го погледна с недоверие. Какво казахте? Влюбих се във вас, Летиция, в добротата ви, в силата ви, в начина, по който виждате света. Вие ми показахте какво е истинска любов. Летиция бавно поклати глава. Не мога да повярвам, че казвате това сега. След като ме лъгахте от първия момент. Знам, че съсипах всичко. Знам, че не заслужавам прошката ви. Но всичко, което почувствах към вас, беше истинско. Истинско ли? Летиция се засмя без хумор. Как може да бъде истинско, изградено върху лъжа? Тя грабна чантата си и започна да се отдалечава. Леонардо, или както там е истинското ви име, не искам повече да ви виждам. Името ми е Леонардо и това, което чувствам към вас, е истинско. Но Летиция вече вървеше към сградата, без да поглежда назад. Леонардо остана там, държейки обяда, който тя беше приготвила с толкова много грижа, гледайки жената, която обичаше, да се отдалечава, може би завинаги. В този момент той осъзна, че е допуснал най-голямата грешка в живота си. Беше намерил истинската любов и я беше загубил заради лъжа, която започна като експеримент и завърши като трагедия. Обядът изстина в ръцете му, докато той се опитваше да осмисли мащаба на случилото се. Летиция не беше просто най-добросърдечната жена, която познаваше. Тя беше и единствената, която наистина се беше погрижила за него, а той я беше предал по най-лошия възможен начин. Леонардо прекара цяла нощ, обикаляйки по улиците на града, без да може да извади от главата си изражението на болка по лицето на Летиция. Всяка дума, която беше казала, кънтеше в ушите му като осъждане. Отделих храна от устата на сина си, за да ви я донеса. Тази фраза го унищожаваше отвътре. Когато се зазори, той взе решение, което щеше да промени всичко. Нямаше повече да лъже, нямаше повече да се крие. Облече едни от нормалните си дрехи, обикновена официална риза и дънки и отиде направо в сградата, където работеше Летиция. Трябваше да поговори с нея, трябваше да обясни. Дори и да знаеше, че може би е твърде късно, пристигна в сградата и зачака на рецепцията. Охранителят, Гън Стефанов, го разпозна веднага. Ген Леонардо, вие толкова рано днес. Дойдохте ли да разрешите нещо във фирмата? Леонардо си пое дълбоко дъх. Всъщност, дойдох да говоря с една от служителките по почистването, Летиция. Ген Стефанов повдигна вежди, изненадан. Летиция, тя още не е пристигнала, но сигурно ще дойде скоро. Мога ли да й предам, че господинът иска да говори с нея? Няма нужда. Ще изчакам тук.
Леонардо седна на един от фотоелите на рецепцията, нервен както никога не е бил. Някои хора, които минаваха, го поздравяваха, странно им беше да го видят толкова рано и с такова напрегнато изражение. Когато Летиция влезе през главния вход, носейки материалите си за почистване, тя веднага спря, виждайки го. Лицето й се затвори в израз на студенина, който сряза сърцето на Леонардо. „Какво правите тук?“ попита тя, приближавайки се към него с твърди стъпки. „Дойдох да говоря с вас.“ „Няма какво да си говорим.“ Летиция се опита да мине покрай него, но Леонардо стана, деликатно блокирайки пътя й. „Моля ви, Летиция, дайте ми 5 минути. Вече пропиляхте няколко дни от живота ми с лъжите си. Няма да пропилявам още 5 минути.“ Някои хора на рецепцията започнаха да гледат към тях, любопитни за разговора. Леонардо осъзна, че това не е идеалното място за интимен разговор. „Тогава ме намерете на излизане от работа. Моля ви.“ „Не, Летиция, знам, че сте наранена.“ „Наранена ли?“ Тя го прекъсна. Гласът й излезе посилен, отколкото възнамеряваше. „Мислите ли, че е само болка, Леонардо? Вие си играхте с чувствата ми. Престорихте се, че имате нужда от помощ пред жена, която наистина има нужда от помощ.“ Сълзи започнаха да се стичат по лицето й и Леонардо почувства желание да я прегърне, да избърше всяка от тези сълзи, но знаеше, че вече няма това право. „Вие ме накарахте да се почувствам специална“, продължи тя с прегракнал глас. „Накарахте ме да повярвам, че правя разлика в нечий живот. И всичко беше просто шега за вас.“ „Никога не е било шега, Летиция. Никога.“ „Тогава какво беше? Социален експеримент, залог с вашите богати приятели?“ Леонардо се огледа и видя, че сега няколко души обръщат внимание на разговора. Той реши, че вече няма значение кой слуша. Единственото важно беше да накара Летиция да разбере. „Беше страх“, каза той. Гласът му излезе ясен и твърд. „Страх никога да не намеря някой, който да ме обича истински.“ Летиция спря да плаче и го погледна внимателно. „Знаете ли колко жени се приближиха до мен през последната година?“ продължи Леонардо. „Десетки. Красиви, интелигентни, успешни, но всички искаха едно и също. Парите ми, статуса ми, апартамента ми, колите ми.“ Той почувства как собственият му глас започва да се пропуква. „Бях уморен, Летиция. Уморен да бъда виждан като награда, като обект. Исках да намеря някой, който да ме погледне и да види човек, а не банкова сметка. И мислехте, че лъжата е решението. Мислех, че е единственият начин да се уверя“, призна Леонардо. „Но сбърках. Напълно сбърках.“ Летиция поклати глава. „Леонардо, вие не разбирате сериозността на това, което направихте. Аз отворих сърцето си за вас, разказах ви за майка си, за сина си, за мечтите си, и аз пазих всяка дума в сърцето си.“ Той я прекъсна. „Всяка история, която разказахте, всяка усмивка, която ми дадохте, всеки жест на нежност. Нищо от това не е било пропиляно. Ах, как мога да ви повярвам? Как да знам, че не лъжете отново?“ Леонардо помисли за няколко секунди и взе решение, което го изплаши. Ако искаше да докаже, че е искрен, трябваше да се разкрие напълно. „Пълното ми име е Леонардо Мендес Силва. Имам компанията от 12 години. Изградих я от нулата с приятел от университета. Живея сам в апартамент в южните квартали, който е твърде голям и твърде празен.“ Той си пое дълбоко дъх, преди да продължи. „Загубих майка си преди 3 години поради медицински усложнения, които можех да избегна, ако бях обърнал повече внимание на нея. От тогава се чувствам виновен всеки ден.“ Летиция слушаше в мълчание, виждайки Леонардо да се отваря по начин, който го правеше напълно уязвим. „Нямам истински приятели, само бизнес партньори. Нямам близки роднини. Прекарвам по голямата част от уикендите сам, опитвайки се да запълня празнота, която парите никога не успяха да запълнят, докато не срещнах вас.“ Сълзи започнаха да се стичат и по лицето на Леонардо. „За първи път от години се събудих развълнуван да изживея деня. За първи път от години се почувствах важен за някого. Леонардо, знам, че съсипах всичко.“ Той продължи, без да й позволи да говори. „Знам, че не заслужавам прошката ви, но трябва да знаете, че всеки момент, който прекарахме заедно, беше истински за мен. Всеки разговор, всяка ваша усмивка, всеки жест на нежност, който ми показахте.“ Леонардо избърса сълзите си и погледна Летиция право в очите. „Попитахте ме дали лъжа отново. Не лъжа.
Казвам ви най-болезнената истина в живота си, че съм изгубен, празен човек, който е имал всичко в живота и не е успял да оцени нищо, докато не срещна вас. Последвалата тишина беше интензивна. Хората наоколо бяха спрели напълно дейностите си, за да чуят тази декларация. Летиция гледаше Леонардо с изражение, което смесваше болка, объркване и нещо, което приличаше на състрадание. Наистина ли вярвате, че това оправдава стореното? Попита тя тихо. Не оправдава нищо, отговори Леонардо незабавно. Няма оправдание за това, което направих. Беше чист егоизъм, но аз съм тук, унижавайки се пред всички, защото вие струвате повече от гордостта ми. Летиция затвори очи за няколко секунди, сякаш се опитваше да осмисли всичко, което беше чула. Леонардо, вие ме наранихте дълбоко, каза тя, когато отново отвори очи. Накарахте ме да се питам дали съм толкова наивна, дали съм толкова лесна за заблуда. Не сте наивна. Вие сте добросърдечна. Вие сте най-чистият и истински човек, когото някога съм познавал в живота си. Как мога да повярвам на каквото и да е, което казвате, след като открих, че лъгахте от първия ден? Въпросът удари Леонардо като юмрук. Тя беше права. Как би могъл да очаква тя да му се довери отново, след като е разбил това доверие по толкова опустошителен начин? Не знам, отговори той с пълна честност. Не знам как можете да ми повярвате. Знам само, че ще прекарам остатъка от живота си, опитвайки се да докажа, че заслужавам втори шанс. Летиция бавно поклати глава. Леонардо, трябва да помисля. Трябва да осмисля всичко това. Колко време ви трябва? Не знам. Може би много време. Може би никога няма да успея да ви простя. Възможността да загуби Летиция завинаги накара Леонардо да почувства отчаяние, което никога преди не беше изпитвал. Мога ли да чакам? Ще чакам колкото е необходимо. Защо? Защото аз струвам толкова много за вас ли? Леонардо я погледна в очите и реши да каже най-важната истина от всички. Защото вие ме научихте да обичам, защото вие ми показахте, че съществува истинска доброта в света. Защото когато ви гледам, виждам човека, който бих искал да бъда. Той си пое дълбоко дъх, преди да продължи. И защото съм влюбен във вас по начин, който никога не съм смятал за възможен. Не заради това, което имате или което правите за мен, а заради това, което сте. Летиция го гледа няколко секунди, които се сториха часове. След това взе почистващите материали, които беше оставила на земята, и тръгна към асансьора. Летиция, чакайте. Леонардо извика. Тя спря и се обърна. Леонардо, трябва да работя сега и вие трябва да ми дадете пространство да помисля. Мога ли да вика си Травтоса? Се обадя. Мога ли да ви потърся? Не, когато съм готова да говоря, ако изобщо някога бъда, аз ще ви потърся. Тя влезе в асансьора и вратите се затвориха, отвеждайки със себе си жената, която беше станала най-важното нещо в живота на Леонардо. Той остана неподвижен на рецепцията, усещайки погледите на всички хора, които бяха станали свидетели на тази сцена. Ген Стефанов се приближи до него. Ган Леонардо, с цялото ми уважение, Летиция е много специална жена. Ако успеете да спечелите прошката й, ще бъдете най-големият късметлия на света. Леонардо кимна, усещайки цялата тежест на действията си. Знам, Ган Стефанов, знам. Излезе от сградата, знаейки, че е направил всичко, което можеше в този момент. Сега оставаше само да чака и да се надява, че любовта ще бъде посилна от разочарованието. 3 дни бяха минали от последния разговор между Леонардо и Летиция, и той беше съсипан. Не можеше да работи, не можеше да яде, не можеше да мисли за нищо друго, освен за нея. Родриго беше звънял няколко пъти, притеснен от отсъствието му от компанията, но Леонардо просто казваше, че решава лични въпроси. Марина, неговата икономка, беше също толкова притеснена. Ган Леонардо, вие не сте добре, не се храните както трябва от дни, ходите из къщата като безсмъртна душа. Добре съм, Марина. Просто трябва да разреша една ситуация. Каква ситуация? Може би мога да помогна. Леонардо погледна Марина, която работеше за него повече от 5 години. Тя беше проста, честна жена, която винаги се грижеше за него с майчинска обич. Може би тя можеше да разбере. Марина, обичали ли сте някога някого до степен да направите всичко за този човек? Тя се усмихна тъжно. Разбира се, господине. Имам 3 деца и съм обичала мъж, който ми разби сърцето. Как успяхте да се справите?
Кой каза, че съм се справила? Марина се засмя тихо. Някои рани се научаваме да носим, не да лекуваме. Леонардо почувства стягане в гърдите. А ако имахте шанс да си върнете тази любов, бихте ли направили всичко? В зависимост от това какво е, да. Но истинската любов не се възстановява с отчаяние, гън, Леонардо, а с истина и търпение. В същия момент, от другата страна на града, Летиция преминаваше през най-лошата седмица в живота си. Не можеше да извади Леонардо от главата си. Не можеше да спре да мисли за болката, която видя в очите му, когато призна чувствата си. Дъще, ти си различна от онзи ден, каза Гжа Изабел, докато Летиция подреждаше лекарствата й. Искаш ли да поговорим? Не е нищо, мамо. Летиция, аз съм твоята майка. Знам кога страдаш. Летиция спря това, което правеше, и седна до майка си. Спомняш ли си онова момче, за което ти казах, че помагам? Леонардо, онзи, който живееше на улицата? Той излъга. Мамо, той е богат, много богат. Престори се на беден. Не знам точно защо. Гжа Изабел замълча за няколко секунди, осмисляйки информацията. И как разбра? Летиция разказа цялата история на майка си, от срещата с Марсел до разговора в сградата. Докато говореше, сълзите отново потекоха по лицето й. Той каза, че е влюбен в мен, мамо. Но как мога да повярвам на някой, който е лъгал от първия момент? Гжа Изабел хвана ръката на дъщеря си. Летиция, мога ли да ти задам един въпрос? Когато разговаряхте, когато той все още се преструваше, чувстваше ли, че лъже? Не, той изглеждаше искрен. Затова толкова много ме заболя, когато разбрах истината, а начинът, по който те гледаше как се отнасяше с теб. Летиция затвори очи, спомняйки си моментите, които бяха споделили. С нежност, с уважение, сякаш аз бях най-важният човек на света. Тогава, може би чувствата му са били истински. Дори ако обстоятелствата са били фалшиви. Той ме измами. Измами ли те за финансовото му състояние, но измами ли те за чувствата му? Въпросът на майката накара Летиция да размисли дълбоко. Спомняше си всеки поглед на Леонардо, всяка дума на нежност, всеки момент, в който той изглеждаше развълнуван от нейната доброта. Междувременно Леонардо беше взел решение. Нямаше повече да чака пасивно. Щеше да ходи до сградата, където Летиция работеше, всеки ден, докато тя не приемеше да говори с него отново. На четвъртия ден той пристигна много рано и се позиционира на тротуара пред сградата, но този път не се преструваше на бездомник. Беше облечен нормално, с табела в ръцете си, на която пишеше «Летиция, имам нужда от вашата прошка». Ган Стефанов, охранителят, го видя през прозореца и слезе да поговори. Гън, Леонардо, какво правите? Чакам Летиция. Трябва да говоря с нея. Но, господине, така на улицата хората ще говорят. Нека говорят, Ген Стефанов. Вече не ме е грижа за това. Когато Летиция пристигна и видя Леонардо, застанал на тротуара с тази табела, почувства сърцето си да ускорява. Няколко души гледаха, някои снимаха с мобилните си телефони. Тя се приближи до него унижена. Леонардо, какво правите? Всички гледат, не ме е грижа. Просто искам да говоря с вас. Не, тук правите шоу. Леонардо пусна табелата на земята. Тогава да поговорим на друго място, моля ви. Летиция се огледа, виждайки любопитните да наблюдават сцената. Вие ме засрамвате. Извинете, не ми беше намерението, просто съм отчаян. Думата «отчаян» докосна нещо дълбоко в сърцето на Летиция. Тя можеше да види в очите му, че това не е преструвка, а истинско отчаяние. 5 минути, каза тя. Там, в градинката. Те отидоха до същата пейка, където бяха разговаряли за първи път. Леонардо беше нервен, знаейки, че може би това е последният му шанс. Летиция, знам, че помолихте за време да помислите, но не можах да стоя далеч. Погубвам се. Леонардо, моля ви, оставете ме да довърша. Той си пое дълбоко дъх. Знам, че не заслужавам прошката ви. Знам, че разбих доверието ви по най-лошия възможен начин, но трябва да знаете едно нещо. Летиция остана мълчалива, чакайки. През последните дни търсих информация за вас, за семейството ви, за живота ви. Вие ме разследвахте, попита тя възмутено. Не беше разследване, беше грижа. Леонардо извади плик от джоба си. Открих, че майка ви се нуждае от специфично лечение, което струва много скъпо. Открих, че работите на 3 места, за да свързвате двата края. Открих, че сте се отказали от университета, за да се грижите за семейството.
Летиция се напрегна. Какво искате с това? Искам да помогна, без да очаквам нищо в замяна. Той подаде плика. Тук има чек. Достатъчен да платите лечението на майка си за следващите 2 години и за да се върнете университета. Летиция погледна плика, сякаш беше отрова. Вие се опитвате да ме купите? Не. Опитвам се да поправя злото, което причиних. Леонардо, вие нищо не разбирате. Летиция стана видимо раздразнена. Мислите ли, че можете да решите всичко с пари? Не мисля, че мога да реша всичко. Просто искам да помогна. Не искам вашата помощ. Не искам вашата благотворителност. Не е благотворителност, Летиция, това е любов. Думата остана да виси във въздуха между тях. Летиция спря да ходи и се обърна, за да го погледне. Любов? Наричате ли това любов? Да лъжеш някого, да разкриваш личния му живот и след това да се опитваш да купиш прошката му? Не се опитвам да купувам нищо. Опитвам се да покажа, че наистина ме е грижа за вас. Ако наистина ви е грижа, щяхте да уважавате решението ми да не искам да говоря с вас. Леонардо почувства, че е получил удар в стомаха. Летиция, моля ви. Не, Леонардо, вие не разбирате. Не разбирате какво е да имаш гордост, дори и да си беден. Не разбирате какво е да се бориш за всичко, което имаш. Не разбирате, че някои неща парите не купуват. Тя отново започна да се отдалечава. И едно от тях е моето доверие. Леонардо остана неподвижен, държейки плика, гледайки жената, която обичаше, да се отдалечава още веднъж. Но този път нещо вътре в него се промени. Осъзна, че подхожда към всичко по грешен начин. Той изтича след нея. Летиция, чакайте. Леонардо, достатъчно. Вие сте права, каза той задъхано. Вие сте абсолютно права. Летиция спря, изненадана от промяната в тона му. Аз не разбирам какво е да имаш гордост, бидейки беден. Не разбирам какво е да се бориш за всичко, което имаш. Не разбирам, че парите не купуват някои неща. Леонардо разкъса чека пред нея. Но искам да науча. Искам вие да ме научите. Летиция гледаше парчетата чек на земята, невярваща. Ако ми дадете шанс, не като богатия мъж, който се опитва да реши всичко с пари, а като изгубения мъж, който трябва да се научи да бъде по-добър човек. Тя го погледна в очите и видя нещо. Различно. Вече не беше отчаяние, а смирение. Леонардо, дори и да исках да ви простя, как мога да ви се доверя отново? Не знам, отговори той с честност. Знам само, че ще прекарам остатъка от живота си, опитвайки се да докажа, че мога да заслужа вашето доверие. Летиция замълча за няколко секунди, които изглеждаха като вечност. Един шанс, каза тя най-накрая. Един единствен шанс, но с едно условие. Сърцето на Леонардо подскочи. Всяко условие. Без лъжи. Никога повече. За нищо. Дори ако истината боли, обещавам. И никакво опитване да решавате проблемите ми с пари. Ако искате да ме опознаете наистина, трябва да ме приемете такава каквато съм, с всичките ми трудности и всичко останало. Обещава ми това. Летиция протегна ръка към него. Тогава да започнем от начало. Казвам се Летиция Стойнова. На 29 години съм, чистачка, самотна майка и се грижа за майка си, която е в деликатно състояние. Леонардо хвана ръката й, изпитвайки завладяваща емоция. Казвам се Леонардо Мендес, на 36 години съм, предприемач и съм мъж, който е изгубил посоката в живота си, докато не срещна една необикновена жена, която ми показа какво наистина има значение. За първи път от дни Летиция се усмихна, малка усмивка, все още изпълнена с предпазливост, но която напълно озари света на Леонардо. Няма да е лесно, каза тя. Все още съм наранена. Все още се страхувам да ви се доверя. Знам и ще доказвам всеки ден, че заслужавам доверието ви. Летиция пусна ръката му. Трябва да се върна на работа. Гжа Каменова сигурно вече ме търси. Мога ли да ви видя след работа? Тя се поколеба за няколко секунди. Можете, но този път искам да опознаете семейството ми, майка ми и сина ми. Ако ще опитваме отново, искам да бъде с пълна прозрачност. Леонардо почувства как сърцето му се изпълва с благодарност. Ще бъде чест да опозная вашето семейство. Докато вървеше обратно към дома си, Леонардо знаеше, че е получил ценен втори шанс и този път нямаше да го пропилее. Леонардо пристигна на адреса, който Летиция му беше дала, в края на следобеда. Старата сграда в скромния квартал,
рязко контрастираше с неговата реалност, но той ни чувстваше дискомфорт. Чувстваше се привилегирован, че е включен в нейния реален живот. Качи се по стълбите до втория етаж и почука на вратата с номер 23. Летиция отвори и той забеляза, че тя се е преоблякла, облекла е проста, но красива рокля. «Нервен ли сте?» попита тя, забелязвайки напрежението по лицето му. «Много. Ами ако майка ви не ме хареса? Ами ако синът ви ме отхвърли? Тогава ще трябва да ги спечелите». Летиция се усмихна за втори път през този ден. «Както се опитвате да спечелите мен?» Тя го поведе вътре в малкия апартамент, но безупречно подреден. Леонардо веднага видя откъде идва силата на Летиция. Атмосферата излъчваше любов, грижа, сплотено семейство. «Мамо Педрин, искам да ви представя някого». Летиция повика. Гежа Изабел се появи от хола, движейки се бавно с помощта на бастун. Леонардо беше впечатлен от достоинството, което тя поддържаше, въпреки физическите трудности. «Мамо, това е Леонардо». «Леонардо, майка ми, гажа Изабел». «Много ми е приятно, гажо Изабел», каза Леонардо, подавайки й ръка уважително. Тя го анализира с опитни очи, които бяха видели много неща в живота. «Значи вие сте момчето, което излъга дъщеря ми?» Директният въпрос хвана Леонардо неподготвен, но той реши да спази обещанието за пълна честност. «Да, госпожо, направих това и дълбоко съжалявам». «Защо излъгахте?» Леонардо си пое дълбоко дъх. «Защото бях изплашен, гжо Изабел. Изплашен, че никога няма да намеря някой, който да ме обича заради това, което съм, а не заради това, което имам. И мислехте, че да измамиш дъщеря ми е решението. Не бях помислил за последствията. Беше егоизъм от моя страна». Гежа Изабел продължи да го гледа в мълчание. «Дъщеря ми каза, че сте се влюбили в нея. Вярно ли е? Това е най-чистата истина, която някога съм казвал в живота си». В този момент от кухнята се появи малко момченце, тичащо, и плахо спря зад баба си, когато видя непознатия в стаята. «Педрин, ела тук». Летиция го повика нежно. «Това е Леонардо, за когото ти разказах». Момчето се приближи бавно, гледайки Леонардо с любопитство. «Вие ли сте мъжът, когото мама харесва?» Невинният въпрос накара Летиция да се изчерви, а Леонардо почувства сърцето си да ускорява. «Синът ви е много прям», каза Леонардо на Летиция, усмихвайки се. «На семейството се е метнал», коментира гжа Изабел и Леонардо забеляза леко потопал тон в гласа й. «Мога ли да седна и да поговорим?» попита Леонардо. «Разбира се», отговори Летиция. «Педрин, иди да донесеш рисунката, която направи днес». Докато момчето тичаше към стаята, гжа Изабел се настани на фотойла и направи знак на Леонардо да седне на дивана. «Леонардо, мога ли да ви задам личен въпрос?» каза гжа Изабел. «Разбира се, госпожо». «Преживявали ли сте някога лишения в живота си?» Леонардо се поколеба за няколко секунди, спомняйки си обещанието за пълна честност. «Не, гжо Изабел, никога не съм гладувал. Никога не съм оставал без дом. Никога не ми се е налагало да избирам между купуването на лекарства или храна. Тогава, как можете да разберете нашата реалност?» «Не мога», призна Леонардо. «И за това трябва да се науча. Трябва вие да ме научите», гжа Изабел размени поглед с Летиция. «Да научим какво? Как едно семейство може да бъде толкова сплотено, въпреки че се изправя пред трудности? Как дъщеря ви може да бъде толкова щедра, имайки толкова малко? Как успявате да се усмихвате, дори когато всичко изглежда трудно?» Педрин се върна, тичайки с лист хартия в ръцете си. «Чичо, виж какво нарисувах». Леонардо взе рисунката и видя цветни щрихи, които изглеждаха да представляват семейство. «Кои са тези хора?» «Мама, баба, аз и вие», каза Педрин развълнувано. Леонардо погледна рисунката, чувствайки как очите му се насълзяват. «Ти ме нарисува в семейството си. Мама каза, че сте специален за нея. Значи сте специален и за нас». Невинността на детето докосна нещо дълбоко в сърцето на Леонардо. Той погледна Летиция, която беше явно развълнувана от постъпката на сина си. «Педрин, мога ли да те попитам нещо?» каза Леонардо, клякайки до височината на момчето. «Можете. Какво най-много обичаш да правиш с мама?» «Обичам, когато тя ми разказва истории преди лягане и когато правим шоколадова торта в неделя. А какво искаш да станеш, когато пораснеш?» «Доктор, за да се грижа за баба и за други болни хора». Леонардо погледна гжа Изабел,
която се усмихваше гордо на внука си. Педрин, знаеш ли, че майка ти също е искала да работи в медицинската област? Наистина ли? Момчето погледна. Летиция изненадано. Вярно е, потвърди Летиция. Аз учех за медицинска сестра. Защо спряхте, мамо? Летиция се поколеба, но Леонардо отговори пръв. Защото майка ти е героиня. Тя се отказа от собствените си мечти, за да се грижи за вас. Гежа Изабел погледна Леонардо с различно изражение. В него имаше уважение. Леонардо, каза тя, мога ли да ви кажа нещо насаме? Разбира се. Летиция отведе Педрин в кухнята, оставяйки двамата сами в хола. Дъщеря ми е най-скъпият човек на този свят, започна Гжа Изабел. Тя е страдала много. Бащата на Педрин я изостави, когато разбра за бременността. Тя трябваше да остави всичко, за да се грижи за мен. Когато откриха моето състояние, Леонардо слушаше мълчаливо, усещайки тежестта на отговорността, която Летиция носеше. Тя никога не се оплакваше. Никога не се оплакваше. Винаги казваше, че ние сме нейният приоритет, но аз виждам в очите й, че понякога й липсва някой, който да се грижи и за нея. Гжо Изабел, аз искам да бъда този човек. Искането е лесно, постигането е друга история. Тя се наведе напред. Готови ли сте да обичате не само дъщеря ми, но и да приемете, че ние сме пълен пакет? Аз с моето състояние, Педрин с неговите нужди, приемам с най-голямата любов на света, отговори Леонардо без колебание. И сте готов да уважавате нашия начин на живот, нашата простота, нашите ценности. Да, всъщност искам да се уча от вас. Гжа Изабел се усмихна за първи път. Тогава имате моята благословия, но с едно условие. Какво? Ако някой ден нараните дъщеря ми отново, ще трябва да се разберете с мен. Леонардо се засмя, осъзнавайки, че е спечелил мощен съюзник. Може да разчитате, Гжо Изабел. Не възнамерявам да пропилявам този втори шанс. Летиция се върна от кухнята с Педрин и обикновена торта. Хора, какво ще кажете за кафе? През следващите часове Леонардо изживя нещо, което никога не беше преживявал. Истинска семейна вечер. Играха прости игри, разказваха истории, смяха се на глупави анекдоти. Педрин се сгуши в скута му, за да чуе история. И Леонардо почувства как сърцето му се изпълва с бащинска любов, която не знаеше, че съществува. Когато дойде време да си тръгне, Летиция го придружи до вратата. Как беше? Попита тя. Беше перфектно. Семейството ви е невероятно. Те ви харесаха, особено Педрин. И още ли сте ядосана на мен? Летиция се замисли за няколко секунди. Вече не съм ядосана. Все още съм наранена. Все още имам опасения, но ви видях тук днес и вие изглеждахте искрен. Бях искрен. Всяка секунда беше реална. Леонардо, ако ще опитваме това, трябва да разберете едно нещо. Моят живот е прост. Нямам блясък, нямам лукс. Имаме реални трудности, конкретни проблеми. Знам и искам да бъда част от този прост живот, дори ако това означава да се откажа от някои неща от вашия свят. Летиция, вашият свят ми показа това, което моят никога не успя. Истинско щастие. Тя се усмихна и този път беше пълна. Усмивка, без резерви. Тогава да караме бавно. Ден след ден. Ден след ден, повтори Леонардо. Тя се приближи до него и го целуна нежно по бузата. Благодаря, че бяхте искрен с моето семейство. Благодаря, че ми дадохте втори шанс. Месеци по-късно Леонардо вече беше част от рутината на семейството. Появяваше се всеки уикенд, помагаше с домакинските задължения, играеше си с Педрин, разговаряше с Гжа Изабел. Беше се научил да готви прости ястия, да поправя счупени неща, да намира радост в малките неща. Неговата компания продължаваше да процъфтява под надзора на Родриго, но Леонардо беше променил напълно приоритетите си. Марина ежедневно коментираше колко по-щастлив и по-човечен изглеждаше той. Ген, Леонардо, тази жена направи чудо с вас, каза тя една сутрин. Наистина го направи Марина. Тя ми показа кой наистина мога да бъда. Една неделна следобед, докато всички бяха в малката всекидневна и гледаха филм, Педрин зададе въпрос, който промени всичко. Чичо Леонардо, ще се ожените ли за мама? Летиция се изчерви. Педрин, но вярно ли е, че хората, които се харесват, се женят? Леонардо погледна Летиция, след това Гжа Изабел, която се усмихваше дискретно. Педрин,
Какво мислиш за това? Много бих искал. Тогава ще бъдете мой истински татко. Леонардо почувства как очите му се насълзяват, стана от дивана и коленичи пред Летиция. Леонардо, какво правите? Прошепна тя. Летиция Стойнова, вие ме научихте какво е истинска любов. Показахте ми, че щастието не се купува, а се гради. Дадохте ми семейство, което никога не съм мислил, че мога да имам. Той извади малка кутийка от джоба си. Не е скъп пръстен, той е прост, както нашата история трябваше да бъде от самото начало. Летиция плачеше, както и Гжа Изабел. Искате ли да се ожените за мен? Искате ли да създадете истинско семейство с мен? Да, прошепна тя. 1000 пъти да. Педрин извика от радост и се хвърли в прегръдките на двамата. Гжа Изабел аплодираше от фотиойла, плачейки от щастие. 1 година по-късно Леонардо и Летиция бяха женени на проста церемония, но изпълнена с любов. Гжа Изабел се беше подобрила значително с адекватно лечение. Педрин наричаше Леонардо татко, а Летиция се беше върнала в университета, реализирайки най-накрая мечтата си да стане медицинска сестра. Леонардо научи, че истинската любов не се печели с лъжи или пари, а се печели с истина, търпение и готовност да станеш по-добър човек всеки ден. И така мъжът, който се престори на беден, за да намери любов, откри, че истинското богатство е да бъдеш обичан точно такъв какъвто си, несъвършен, но готов да расте. Край на историята.